Yeah. Нали така е да? Бита, авторап. Нали знаеш как да грабиш, как да крадеш, килеш и сега ще стиеше. Нема е пева ще човек. Краде или не краде, аз го правя такива, бе. Коли магазина, не съм рапър, не съм тръгнал да се съревновавам с вас. Защото, виж кове, никой рапърче да не ми са меси. Взимам стари песни и ги правя интересни. Битове не правя, крадените са полезни. Римите ми излизат поне 2 пъти по-чудесни. Първо, гащите ми са тесни, нося някакви други дрежки, цените им са бесни. Еваката магивите от никого сем и седмойки стъжаки, но ми седмойките. Когато бях на 14 се обличах така, бе, а сега, бе, просто не съм в тая среда, бе. Можеш да ме фаниш на парти някъде с капо в ръка, бе. Най-обичам да съм гол или пука се ръкави, чакам лятото да излетиме с ятото. Вземам се потниче и забравям за якето, пак на партито. Автора, хапчето, гълтам го, пакета, банкнотата, марчето, веднага дърпам го. Барман, дай един коктейл, веднага сърбам го. Вадя си телефона на земята и стърбам го. Нарочно да ме видят всички мани. Навеждам се нарочно да видиш колана ми, че е Армани. Ей, за такива номера ви говоря, наркомани. Нема е бе въобще колко има в джоба ти, само якето ми струва колкото гардероба ти. Аз съм зима, дето влиза в дроба ти. Въобще нема занимава ти, знам, че си злоба ти. Ей, за такива като тебе говоря глупости. Всъщност джоба си нямам никакви пари. Има хванеци гривна, обаче издусах ги. Имам яки дрежки, ама хоря постоянно с анцузи. Както искаш ме разбери. Знам, че се обърках и си викаш спри. Върни малко тази песен, не превърти. И си викаш спри. Върни малко тази песен, не превърти. Това не е за всички уши. Това е само за някой. Listen and learn how.